Бедни живяхме ни през живота, но не се продадохме никога душата. Моля те, Господи, дай ни сили ти да останем хора до последните си дни. Когато нямахме нищо, а засен за моята фамилия, до мене бяха верните хора, опора зад гърба. Моля те, Господи, пази ги сега, щото без тях нямаше да ме има мене на света. Верни сме ние, с добри души, верни сме ние, дори и без пари. Верни сме били, но с богати сърца. Много болка видяхме, много неверни видяхме, много тежки дни минаха, но моля те, Господи, ти помогни на хората с добри сърца, останали до нас и до последния ни час. Нека да сме един до друг, моите братя Яша, Асене, да поздравим верните хора, за тях ще пием до сутринта. Много фалшиви хора през живота ни минаха, но истинските хора до нас останаха. Когато нямахме нищо, деляхме хляба си, деляхме проблемите си, намирахме решение за всичко. Днес пак сме заедно с чистите души, винаги ще се държим един до друг и ще вървим. Парите идват и заминават, не всичко е пари, Асене, но добрите хора трудно се намират. Запомни, верни сме ние, с богати души. Ние сме вече големи, но с богати сърца, за всички от Шивачево Яша, Асене.